Добър вечер, уважаеми зрители. Утре е заседанието на Шуменският общински съвет. Комисиите към съвета вече обсъдиха въпросите от дневния ред и имат своите становища. Част от тези въпроси и част от тези становища ще коментира за вас тази вечер председателят на съвета, професор Борислав Беджев. Добър вечер, професор Беджев. Добър вечер на вас и на вашите зрители. Дневния ред е от 36 точки. Има ли промяна? Има предложени две допълнителни точки, които предполагам, че ще бъдат гласувани от общинските съветници. Те са от категорията, как да кажа, рутинни. Например, утвърждаване на плана за разпределение на дървесината, добита в общинските гори, по различни училища, читалища и така нататък. Кметства и така нататък, които са въведени. И другата тема? Другата тема ще ви кажа след малко. Просто превключих за момент, като в хода на разговора. Добре. Започваме тогава да коментираме част от тези въпроси, които според вас са много важни и интересни за нашите съграждани. Най-напред обаче да кажем, че първите 6 точки от дневния ред са питания. Само ще напомня на нашите зрители. Първото е на Диан Станчев, общински съветник от ВМРО. Следва питане на двамата общински съветници от БСП, Лили Петрова и Веселин Пенчев. Две питания има Валентин Велев, общински съветник от АБВ. Едно питане има Добромир Драев от група за Шумен. И последното питане на Анатолий Стоянов, също общински съветник от БСП. Точка 7. Вносител Любомир Христов, кмет на община Шумен. Приемане на наредба за изменение и допълнение на наредбата за определение размера на местните данъци на територията на община Шумен. Ще припомня на нашите зрители, че причината за разглеждане на тази наредба за изменение и допълнение на наредбата за определение на размера на местните данъци на територията на община Шумен в най-голяма степен са предизвикани от промените в националното законодателство, с които се определят две нови несъществуващи, всъщност трите категории, в които се подразделяха моторните превозни средства, сега вече те са пет категории. Естествено, другото, което е интересно в измененията в националното законодателство и те трябва да намерят отражение в нашата наредба, е, че се въвеждат коефициенти, които отчитат цената на колата, т.е. колкото една кола е по-мощна и по-скъпа, а коефициента е по-голям и би трябвало данъка да расте. В същото време има коефициент, който отчита степента на замърсяване на съответното превозно средство, което предизвиква върху околната среда. Ние сме свидетели, че този проблем се изостря, особено в безветрени дни, когато има атмосферна инверсия и на високото налягане е горе, ниското налягане е към земята и въздушните потоци притискат дима от комините, притискат към земята. Ясно е, че по този въпрос трябва да се направи нещо. В медиите имаше публикувани съвсем даже наскоро данни. Днес в Малайзия са отменени учебните занятия в някакъв град. Казаха, че замърсяването с фини прахови частици е 5-6 пъти на допустимото. Хората се опитали дори изкуствен дъжд да предизвикат, за да ги намалят. Така че това е един проблем в световен мащаб, който засяга абсолютно всички граждани и той не трябва да се политизира, тъй като в здравеопазването не може да има политика. И тук какво се получава? Става така, че тези коли, които са по-нови, по-мощни, естествено за тях коефициента за цена е по-висок, но те пък имат по-съвършени системи, които пречистват отпадъчните газове, продуктите от горението и за тях пък коефициентът, който е за опазване на околната среда, така да го нарека, е по-благоприятен. И крайната цена се получава като резултат от взаимодействието на тези два коефициента за всяка една кола. Отново ще повторя, смятам, че това е стъпка в правилна посока, тъй като
Действително, колите са сериозен източник на замърсяване на въздуха, а оттам и вече се усилва вредния ефект върху околната среда, който ни налагаме със своята дейност. Точка 12 ще бъде една от най-обсъжданите, най-интересните, тъй като става въпрос за приемане бюджета на община Шумен за тази година. Всички комисии обсъдиха, подкрепиха. Какво може да се каже? Действително, станаха много така разисквания на самите комисии. Паралелно някои от политическите сили проведоха дори и нарочни пресконференции. Тук аз бих искал да призова нашите зрители да се придържат към фактите и към техния анализ като една свързана система и да не се извличат отделни факти и моменти, тъй като можем да стигнем по този начин до много, много странни изводи. Само за да ви развеселя, но и да покажа колко е сериозен проблема с липсата на системен подход при анализа на такива сложни въпроси, ще ви разкажа един истински случай, който се случи преди около 40 години. Страните в Латинска Америка традиционно провеждат футболен турнир и ако не ме лъже паметта, на пореден летен футболен турнир трябваше да се яват 4 страни, Салвадор, Никарагуа, Панама и така нататък, но мисля, че се явиха само Никарагуа и Салвадор. Никарагуа би с 2-1 и вестниците в Салвадор писаха: след отвратителна игра Никарагуа отново е предпоследна, а Салвадор след великолепна игра е на почетното второ място. Ясно е, че сега такива работи може и да се случат в Латинска Америка или пък така в по-развлекателната сфера, но когато анализираме един такъв сериозен въпрос като бюджета на общината, трябва да изхождаме по-системно. Отново ще се спра на макрорамката на бюджета. Аз ще припомня на нашите зрители, че макрорамката на бюджета е в размер на 70 милиона лева. Това е значителен ръст спрямо 2015 година, когато касовото изпълнение на бюджета беше 48 милиона лева. През 2015 година от тези 48 милиона лева бяха 32 милиона лева приблизително, бяха държавно делегирани дейности, които бяха приведени от републиканския бюджет в община Шумен, а реализираните собствени приходи бяха от порядъка на 16 милиона лева. От тогава насам бюджета на общината непрекъснато нараства, като за тази година разходите, които идват от републиканския бюджет, са в размер, т.е. тези държавно делегираните дейности ще бъдат подпомогнати от държавния бюджет в размер на 48 милиона лева, което е ръст с 17%, т.е. с повече от 14 милиона лева и е отражение на това. Аз обърнах внимание в предишното ни предаване. През 2018 година се очертава исторически максимум в произведения брутен вътрешен продукт на Република България. Той е повече от 115 милиарда лева. Що се отнася до приходите с местен характер, те са в размер на 32 милиона лева и ако трябва да бъдем точни, тези приходи са предвидени малко по-малко от миналата година, като това малко по-малко е 1%, около 300 хиляди лева. Но ако видим структурата на бюджета, ще видим, че тези 32 милиона лева, които са 99% спрямо заложеното за миналата година, проистичат изключително от събрани такси, които са резултат от подобреният инвестиционен климат и интензифицираната добрите резултати на промишлеността на територията на община Шумен.
Аз искам да специално да припомня на нашите зрители, че в предишния мандат, втория мандат на господин Костов, бяха продадени 3200 декара земеделски земи, което са 3,2 квадратни километра. Земеделските земи, пък и такива терени, те са актив, който безвъзвратно излиза от управлението на общината. Ние ги продаваме и край. Ние нищо не можем да направим за бъдеще в тях, нито да ги даваме под аренда или да произвеждаме каквото и да било. В тази връзка аз смятам, че структурата на местните приходи е много подобрена в сравнение с логиката, която се следваше в предишния мандат. Огромните приходи, огромната част от приходите идват именно от такси и от по-добрите финансови резултати на общинските и частните предприятия като цяло на територията на община Шумен. Аз като говоря, ще се върна към този въпрос и след малко в моето изложение. Друг въпрос, който беше обсъждан в тази връзка е спортната зала Шумен, която беше въведена в експлоатация миналата година. За нейното построяване от републиканския бюджет бяха получени 8,5 милиона лева, като за какво са използвани тези 8,5 милиона лева? Първо беше разчистена площадката, където вие знаете бяха казарми с различни бетонни съоръжения и така нататък. Освен това беше изграден нов трафопост, бяха изградени тревни площи в общ размер от 21 декара. Аз ще се върна след малко на тази цифра. А освен това бяха изградени повече от 300 паркоместа. Самата зала е с капацитет от 1800 седящи места, които в случай на концерт, ако бъдат разположени столове и върху част от игралното поле, капацитета на зрителите става 2500. Тук в пресконференцията на БСП беше посочено сравнение залата Гоце Делчев, да, която е построена за 4,5 милиона лева. Но не беше казано, което се вижда от данните изведени в интернет, че тая зала е за 1100 места, което означава, че тя е с 70% по-малка като съоръжение. Освен това, нейната разгърната площ е по-малко от 3000 квадратни метра. Тази зала, която е изградена в Шумен, е за 6000 квадратни метра, т.е. два пъти повече. Тоест, като сравним в детайли данните, виждаме, че правителството е дало 8,5 милиона лева, но е построено и значително повече, двойно повече, отколкото е построено в споменатата зала от Гоце Делчев. Разбира се, зрителите имат пред себе си имат мобилни телефони, мобилна връзка и могат да проверят тия данни, които аз ви казах, защото аз ги взех от интернет. Допълнително, в района бяха вложени и 3 800 000 лева, с които бяха реализирани следните обекти, две кръгови. Изцяло бяха обновени прилежащите улици, а по улика Перуника беше изградена и канализация, защото така нямаше. Беше изградена нова улица и пред складовете, за да може този участък около складовете да стане атрактивен за инвеститори, тъй като идеята е като цяло районът зад спортната зала да се развива. Беше изградена и поливна система, която не използва вода от канализационната мрежа, използва кладенец, който се намира близо до спортната зала и паркинга, така че оттам практически няма разходи за поливната вода. И аз преди малко, по данните, които бяха дадени на пресконференцията, се принудих да отида до град Гоце Делчев, но за какво да ходим чак до град Гоце Делчев, като имаме обекти на територията на община Шумен, които можем да ги сравним като размери, големина и така нататък,
и да видим разходите направени там с тия разходи, които са направени за спортната зала Шумен. И тъй. Беше, спомняте си, в предишния мандат беше направена, беше изградена градинката при читалище Тодор Петков. Нейната площ е малко по-малко от 1 декар. А счетоводените дейности са за 420 000 лева. Връщаме се малко по-нагоре към една цифра, която казах, а именно, че древните площи около община, около спортната зала са 21 декара. 420 000 лева по 21 декара, това означава, че ако са били спазвани тези темпове на тази ефективност на строителство, която е била при градинката при Тодор Петков, парите са щели да стигнат точно за тези 21 декара, защото 21 по 420 000 са 8,5 милиона лева. Така че ето ние виждаме от тези примери кой е играл плачевно и се е класирал на предпоследно място и кой е играл блестящо и останал втори. Така че всеки има, може да си направи изводи. Разбира се, бих отбелязал така и малко произволно, тъй като зрителите са видяли, че ние имаме над 26 позиции да гласуваме по бюджета на община Шумен в различни области. Тук ще спомена за общински пазари. И така, приходите, които общинските пазари са отчитали годишно до 2016 година, са от порядъка на 400 000 лева. Значи през 2017 година са били 413 000 лева. Тази година те са общо 595 000 лева. Тоест един ръст от 50%. Тоест с 200 000. Ясно е, че разликата е твърде очевидна. Бих искал да кажа и няколко думи по отношение на спортната база в град, това, което е направено за спорта. За младежки дейности става дума от гледна точка на клубове, спортни организации и така нататък, ученическа спортна школа и така нататък, директно са били изразходвани 580 000 лева. Но в допълнително са направени, освен тези 580 000 лева, са направени през миналата година и значителни разходи за под издръжката на тези съоръжения. Ток, вода, консумативи. Също така през 2017 година от 300 000 лева са 300 000 лева са дадени за първи корпус на зала Младост, а през тази година ще бъдат, 300 000 лева са дани за консумативи на съоръженията, които казах, а през миналата 2018 година са дадени 344 000 за подмяната на покрива на корпус 1 на зала Младост. Още 240 000 лева са заложени за тази година, за да се направи ремонт на втори корпус на зала Младост, която зрителите помнят, че не е, аз не си спомням, от 40 години да е правен някакъв ремонт там. Тоест, ако вземем това, което е дадено за младежки дейности, това, което е направено за ток, вода, консумативи, което е изразходено, това, което е направено за покрива на зала Младост, ние ще видим една обща сума, която е изразходвана за спорта в града в размер на почти 1 милион и 200 хиляди лева. Така че от всички тези цифри виждаме, че икономическата ситуация в града се подобрява и тук ще завърша със следните данни, които съм ги извадил също от интернет. За изминалите 3 години от мандата на господин Христов в община Шумен са привлечени 80 милиона лева на различни частни инвеститори.
Двама инвеститори са клас А, т.е. те са вложили в икономиката на община Шумен повече от 10 милиона лева. Т.е. пари, които не са дошли нито от българското правителство, нито пък от бюджета на община Шумен, над 80 милиона лева. Естествено, при тази ситуация община Шумен беше наградена, като тя получи наградата за получени инвестиции. Тук си спомням да отбележа също, че спортната зала пък беше наградена като едно естетическо постижение в областта на архитектурата и градоустройството. Това се случва, аз не помня така сграда да е била награждавана изобщо на територията на община Шумен, откакто се провежда конкурса. Журито, което присъжда наградата, се състои от 40 члена. С това, нека да приключим с обсъждането на бюджета. Да, оставим малко възможност, да, ли, по време на дебатите, да, нашите зрители да чуят. Да чуят и други мнения. И други мнения, да. Добре. 13-та и 14-та точка са свързани, те също са изключително важни за нашите съграждани. Решенията се чакат с нетърпение. И по двете точки вие сте вносител като проект за решение. Точка 13-та, провеждане на общо събрание на съдружниците на ВИК. То е предвидено за 6 февруари. И точка 14-та, извънредно заседание на общо събрание на ВИК асоциацията. Предвидено това заседание на 13 февруари. Какво се чака? Ще припомня нашите зрители, че тези точки са развитие на темата за ВИК сектора, която тема се обсъжда вече неколкократно на различни заседания на Общинския съвет. Последното беше през месец декември. И по-конкретно по отношение на първия въпрос, тук инициативата е на кмета на община Шумен и ситуацията е следната. Съгласно дружествения договор, онези общини, които притежават повече от 10% от акциите на ВИК Шумен, имат право да свикат извънредно общо събрание. Тъй като община Шумен е държател на повече от 26% от акциите, господин кмет е написал на управителя на ВИК Шумен инженер Марков писмо, с което го уведомява, че той ще се, че той се възползва от тази точка в дружествения договор и при тази ситуация управителя е длъжен да предизвика това извънредно общо събрание. Точката за обсъждане, която се поставя всъщност от кмета господин Христов, е да бъде върната цената на водата, така каквато беше през 2018 година, или казано по друг начин, да се отмени заповедта на управителя, с която тя, на управителя на ВИК, с която цената на водата беше дигната с 10 стотинки. От заседанието на Общинския съвет, проведено през месец декември, стана ясно, пък и от гражданите, които бяха по време на общественото обсъждане, когато беше госпожа Майя Манолова в Шумен, стана ясно, че има и редица недоглеждания и пропуски в самата правно-нормативна уредба, която регламентира дейността на ВИК дружествата. Промените и предложенията за промени в нормативната база, така че тя да потиква ВИК дружествата да извършват своята дейност с разумни вътрешни средства, разход на енергия, човешки труд и така нататък. Тези предложения са залегнали в две от точките за предложение за решение на асоциацията по ВИК на обособената територия, а едно от решенията е да се предлага се и намаление на цената на водата пък в сравнение с 2018 година. Последната, четвърта точка е разни. Аз предполагам, че тук ще бъдат обсъдени и други предложения от другите 9 общини. Такива пропуски, които са в правната база, така че чрез подобряване на правната база ВИК дружествата да бъдат потикнати по един действително по
съвършен начин да изпълняват своята дейност, тъй като да не забравим, все пак те са малко в привилегировано положение до толкова, че не са под въздействието на свободния конкурентен пазар. Все пак те са така наречените заедно с производителите на електроенергия и електроразпределителните дружества, те попадат в категорията на естествените монополисти. И последната точка, която ви моля да коментирате, тя също е изключително актуална и интересна за нашите зрители. Точка 20. Заглавието е дълго. Вносител е господин Христов като проект за решение. Накратко казано, да отпаднат винетките до кварталите Макак и Матница. Точно така. Имаше широко обсъждане не само за нашата община, за София, за Варна и така нататък. Пътища, които са част от републиканската пътна мрежа, на практика свързват квартали на съответните големи градове, свързват с, как да кажа, с центъра, с ситито. Ясно е обаче, че жителите на кварталите, те са си жители на съответната община. И в тази връзка, в резултат на дискусията, която беше проведена в цялата страна, се стигна до идеята, че тези пътища би следвало да бъдат поддържани от АПИ, а не трябва да бъдат натоварвани съответните общински бюджети. Проекта за решение, предложен от господин Христов, ние изразяваме това наше желание пред правителството, което би следвало, надявам се, да го пренасочи за изпълнение към Агенция Пътна инфраструктура. Добре, ще видим как ще бъдат решени въпросите. Благодаря ви за този коментар и ви пожелавам ползотворно заседание утре, защото от вашите решения зависи живота на много хора. Естествено, аз ви благодаря за тия хубави думи. На нашите зрители пожелавам преди всичко една хубава и спокойна вечер. Уважаеми зрители, утре телевизия Шумен ще предава на живо заседанието на Шуменският общински съвет. То започва в 9 часа сутринта. Може да гледате заседанието и по интернет през двата сайта на телевизията tvshumen.bg и tvshumen.tv. Благодаря ви и на вас, че отново избрахте да ни гледате. От нашия екип приятна вечер. Ще се видим отново утре. Довиждане!